Здравейте, любители на археологията и историята! Днес съм на поредната забравена крепост. Много красиво място. Тук в югозападна посока е село Малиново. На северозапад е язовир Крапец и на север. А тук на изток от мен е крепостта Калето до село Малиново. Мястото е много обрасло и ще ми бъде много трудно да ви го покажа цялото, но от това, което аз успях да разгледам, крепостта е с двойна крепостна стена. Ето ги маняските ями, пресни, на ден, на два. Крепостта е силно пострадала от иманярите. Огромни изкопи. Мисля, че не е проучвана, само описана в книжките на регионален музей Ловеч, но не са провеждани редовни археологически разкопки. Сега ще погледаме по GPS крепостта. Оградената част на крепостта е 12 декара, като от северната страна, от към язовир Крапец, са отвесни скали. Те започват точно тук. Тръба много е стръмно и малко по-долу са отвесни скали. От тази страна крепостта не е имала стена. Стените са били от запад. Ето тук, на това обезличено място, е тръгвала едната стена. Навътре в храстите тя се личи много по-добре. Широка около 1,5 м. Ломен камък с хорусан. Същата е и вътрешната. Сега ще тръгнем по вътрешната крепостна стена, защото е малко по-лесно проходимо. И ще огледаме цялото място. Крепостта се води според музей Ловеч късно антична и средновековна. Аз намерих доста керамика тук. Ето тук, точно пред нас, е имало голяма постройка. Много трудно ще видите сега. Много обрасло. Ето ги камъните с пойката с бял хорусан. И от тук в южна посока тръгва вътрешната крепостна стена с неправилна форма. Ще се опитам да вляза навътре и да ви покажа. Още има нярски дупки. Тук има по-стари, по-големи. Тези вече са модерни с новите апарати. Не се налага да копаят толкова дълбоки ями. Ето тук абсолютно навсякъде е пълно с изкопи и манярски. Влизаме навътре. Тук още една голяма постройка, точно зад крепостната стена, която започва ето тук и продължава в южна посока. Влизам навътре в крепостта. Тук за разнената част се личат останки, длъбнатини от постройки. Сега ще се опитам да завия на юг. Само ще покажа още една огромна яма на иманярите, точно до отвесните скали от север. Сега ще пробвам да вляза между храстите и да стигна до стената. В момента съм върху крепостната стена. Вътрешната крепостна стена е изключително трудно за движение. Много обрасла тази крепост. Вървя в източна посока. Тук иманярите са копали в самата стена. Има втора стена, отдалечена на 30-40 метра, пак с каменен зид, която огражда крепостта. Сега ще продължа на изток и ще се опитам да заснема по-добре стената. Ето е стената. Това ръбче тук в източна посока.
Мисля, че тук се вижда по-добре. Малко по-запазена. Според мен има поне 2 метра от стената запазени надолу. Като гледам как са разпръснати камъните. За съжаление, много силно обрасло. Същото е и във вътрешността. Сега ще завойколя един участък. Вече един път бях в тези храсти, тук взимах GPS координатите. Ето вътрешната част на крепостта. Отново някаква постройка. Има някакви структури тук. Сега ще се опитам да стигна до там. Да. Ето ги. Пресна. Изкопана от иманярите. Още един по-стар. Тук заравнена площадка с няколко много големи изкопа има. Продължавам на изток покрай стената аз. Стигнах до югоизточния ъгъл на крепостната стена. Тя върви ето тук в най-големите храсти. Тук има голям, стар иманярски изкоп в постройка, която е точно на ъгъла на крепостната стена. Пробвам да мина. Вероятно видеото няма да се получи толкова добро заради храстите, които са навсякъде тук. Ето е стената. Ето го ъгъла. Тук поема северна посока. Ето е постройката тук до мен, където иманярите са изкопали. Сега ще мина от външната страна, за да покажа колко е всъщност висока крепостната стена. Тук вероятно ето едно дърво е паднало. Вътре е пълно слоен камък. Ето е стената. Върви тук горе, завива почти с правилни форми, правоъгълни е вътрешната. Продължава в северна посока. Продължавам покрай стената. Ето я, тук върви ръбчето над мен. В северна посока. Тук има още един много голям иманярски изкоп. Засечката на външната крепостна стена върви тук малко по-отдолу и се събира в ъгъла при скалите. Ето един много голям иманярски изкоп, в който са стигнали в част от стената. Тук се е запазило нещо от нея. Ето е стената, тук излиза. И тук. В момента съм около 3 метра под нивото горе заравненото. Сега ще вляза във вътрешността и ще ви покажа няколко от големите ями, които са направили иманярите. Влизаме във вътрешността на крепостната стена. Нещо са копали скоро. В вътрешността на крепостта още стари изкопи. Тук е сравнително заравнено. Има няколко големи иманярски изкопа, има малки. От север, точно тук, започват отвесни скали. Не е имало крепостна стена, както вече казах. Нямало е нужда. Просто е много трудно достъпно. Ето още един изкоп. Тук намерихме това.
Ето още малко керамика. Ще намерих някъде. Продължаваме навътре. Ще се опитам да намеря един голям манярски изкоп. Мисля, че е тук така в средата на крепостта. Сега съм точно в средата на укрепената част. Много обрасло, много трудно за придвижване. Ето го изкопа. Много голям, стар. Явно някаква постройка са намерили. Около 2 метра дълбок. Тук буквално навсякъде излиза керамика. Ето още малко намерих. Ще продължа разходката още малко навътре. Ще покажа в клипа и картата с GPS координатите, за да добиете представа как е изглеждала според стената поне тази крепост. Защото е много трудно да се обходи цялата. Ето тук още. Пак казвам, аз нямам представа, но според книжките на музей Ловеч, крепостта не е изследвана. Тук излиза доста керамика. Още. Голяма е. Моите аматьорски изчисления е около 12 декара с двойни крепостни стени. Какви са реалните ѝ размери, могат да се кажат само археолозите, след като я проучат. Това е от мен за днес. Ако ви е харесало клипчето, поставете лайк, абонирайте се за канала. Предстоят още доста интересни крепости, които да разгледаме заедно. О, тук има много керамика. Ето още. Още.